ръководство на Българска народна банка за това, че откликна на молбата ни за среща. На срещата присъства почти цялата парламентарна група на Възраждане, както и контактната група, която сме съставили за преговори с останалите парламентарни групи. В лицето на нашите икономически и финансови експерти Диан Николов и Виктор Папазов за разговори по темата за влизането на България в еврозоната. Позицията на Възраждане знаете много добре. Ние считаме, че България трябва да запази своя лев и своята валута, която е една от най-стабилните в света и което беше потвърдено, разбира се, от ръководството на БНБ, защото до сега разговаряхме с управителя господин Радев. Оттам насетне вече, това, което коментирахме, беше, че ние сме отправили една покана към професор Стив Ханке и към неговия екип за свикване на кръгла маса в България по темата, тъй като, за съжаление, липсва публичен дебат по въпроса. Някак си всичко се предпоставя като нещо, което вече е взето като решение и въобще не подлежи на коментар. А това въобще не е така. Искахме да се запознаем с анализа, който трябваше да е изготвен вече за ползите и вредите от влизането на България в еврозоната, който трябваше да бъде съвместно дело на Министерството на финансите и на БНБ. Доколкото разбрахме, този анализ е готов, но кога ще бъде обявен и кога ще бъде публично достъпен за всички български граждани, господин Радев не можа да се ангажира, тъй като каза, че не зависи само от него, тъй като той е съпредседател на контактната група. В тази контактна група влизат и представители на Министерството на финансите. Тоест, ние го помолихме да ни отговори в рамките на следващите дни, кога можем да разчитаме на това да видим този анализ. Оттам насетне разговора стана изключително делови по темата конкретно за ползите и вредите от влизането на България в еврозоната и запазването на българския лев, живот и здраве. Като накрая това, което всъщност ние, с което всъщност приключихме разговора, беше, че в момента, в който разберем кога ще е възможно на професор Стив Ханке и неговия екип да присъстват в България за тази кръгла маса, която организираме, веднага ще поканим и представители на БНБ. Разбира се, ще поканим и абсолютно всички заинтересовани граждански, неполитически институти и организации в България, които се занимават с темата, защото това, което би трябвало да ни обединява всички, независимо дали сме привърженици на българския лев като нас, или са противници на българския лев като всички останали политически партии в парламента без Възраждане, е състоянието на публичните финанси и доходите и спестяванията на българските граждани. Независимо от политическите си идеологическите разминавания и пристрастия, всеки един от нас трябва да гледа преди всичко състоянието на публичните и частните финанси в страната, които трябва да се развиват добре. С оглед на ситуацията в света, която всички ние виждаме, че е изключително нестабилна, с оглед на развиващата се, за съжаление, растяща инфлация, която все още даже не е започнала да се развива, имайки предвид идващата тежка зима, най-доброто решение, което ние считаме, че трябва да се защити, е да се предприемат, да се спрат абсолютно всякакви действия в посока влизане на България в еврозоната. Защото очевидно е, че еврозоната също има своите много сериозни проблеми, изключително сериозни, изключително сериозни притеснения. За момента очевидно е, че датата 1 януари 2024 година не е постижима. Ние не отговаряме на някои основни критерии, на първо място не отговаряме на инфлационни критерии. Това всички го виждаме, имайки предвид, че това са официалните числа, като влезем в магазините, виждаме, че те, за съжаление, не са поскъпнали с 18%, стоките са поскъпнали с повече от 50-60%, а някои дори и двойно. От тази гледна точка, на първо време тази дата 1 януари 2024 година трябва да се забрави. На второ време трябва да се направи задължително такъв експертен разговор, който липсва до момента. Няма експертен разговор, няма публичност по темата. За еврото се говори само единствено като панацея. Между другото, искам да ви припомня, че Министерството на финансите отдели 10 милиона лева в своя бюджет за рекламиране и пропагандиране на евро. Нещо, което е абсолютно недопустимо. Защото това означава, че се дава само едната гледна точка. Защо няма, примерно, да кажем, отделени още 10 милиона лева, за да е честно и почтенно, да се пропагандират ползите от запазването на българския лев, една от най-стабилните валути в момента в света. И да не говорим, че е една от най-старите, защото това вече е емоционално, но говорим чисто практически. Българския лев е една от най-стабилните валути. И това не го казваме ние, това го казват от ръководство на БНБ също. Ето защо ние считаме, че по този разговор те първа трябва да се, да се вземе отношение от всяка една заинтересована политическа сила. Затова още от утре нашата контактна група, Диан Николов и Виктор Папазов, ще отправят покани
по график към всяка една от другите парламентарни сили в Народното събрание за разговори по темата. Ние знаем техните позиции, но предлагаме все пак един публичен разговор и предлагаме също така на този етап най-малкото, което е да се говори, да се коментира все пак стигнем ли до позиция, в която да се настоява упорито страна управляваща да се влезе в еврозоната, този въпрос да бъде поставен на гласуване на референдум, така както беше направено в по-голямата част от европейските държави. Ще ви припомня, че България и Румъния са единствените две европейски сили, държави, в които никога не е имал референдум по какъвто и да било момент от евроатлантическата ни така наречена интеграция. Нито по въпросите за членство на България в Европейския съюз, нито по въпросите за членство на България в НАТО. Нещо, което считаме, че не е нормално с оглед на утвърдената европейска практика. Ще ви припомня, че Европейската конституция в крайна сметка не влезе в сила заради референдуми, които я отхвърлиха. Не мога да кажа честно казано, скептичен съм с оглед на това, че в момента в състава на Народното събрание виждате, че има една хаотична евроатлантическа тълпа, която трудно може да се координира сама със себе си. Ние видяхме, че те, въпреки че говорят едно и също, очевидно имат някакви сериозни личностни разминавания помежду си. Може би в състезанието за приза златната на коленка пред Американското посолство, някои от тях са се подхлъзнали и са паднали на криво, не знам, но истината е, че от всички тези техни личностни противоречия и противоборства страда българския държавен интерес. Аз честно казвам съм скептичен за бюджета към настоящия момент, но нашите специалисти първо ще го разглеждат, защото все пак това е много сериозна тема и няма как да я коментираме на крак, още по-малко пък тук пред стъпалата на Народната банка. Седете въпроси и говорим за обсъждане, обаче при липсата на кабинета в момента. Не е сериозно това. Има си Министерски съвет, малко по-надолу заседава и винаги ще има Министерски съвет. Нещо, което... Това зависи от малцинството, което го предлага. Очевидно е, че нашата подкрепа няма да я получат. Макар че всъщност, нека да кажа нещо еретично. Защо да не получат подкрепата на Възраждане, ако споделят нашите виждания? В крайна сметка, ние би трябвало да се обединяваме около принципи и програми, а не около личности, около имена на партии. А ако, примерно, получим подкрепа по вижданията, които ние считаме за важни, за еврозоната, за защита на териториалния суверенитет на България, за вдигане на санкциите срещу Русия, не виждаме абсолютно никакъв проблем да подкрепим което и да е правителство. И го казвам най-отговорно, защото това е модела на националното единство. Ако успеем да се обединим около принципи, а не около личности, защото в крайна сметка личностите са нещо, което минава и заминава в политиката, бихме могли да дадем много сериозен пример за последване на българските граждани. Защото видяхте, че в крайна сметка мъртвороденото Народно събрание все пак успя с някакви предсмъртни конвулсии да роди председател на парламента, но колко дълго време ще живее, не можем да сме сигурни. Така че от тази гледна точка, определено към настоящия момент, ситуацията така, че показва една пълна фрагментираност, разпокъсаност, липса на диалогичност, разделителни линии. Ние нямаме проблеми да си говорим с всички останали и ще си говорим сега по темата за еврото и за българския лев. Друг е въпросът дали от другата страна обаче ще чуем реални тези и контратези, а не просто повтаряне на опорни точки от нечие посолство. Да.